Инициативата дойде в началото на тази година, понеже ние като младежка организация сме предимно младежи вътре и знаем, че този вид спорт, стрит фитнес, нашумява все повече и повече и набира скорост на местно ниво. И сме наясно, че имаше голяма липса точно на такава окомплектовка от уреди, която да бъде удачна за всички видови упражнения по този спорт. Около 2 месеца сондирахме мнение от наши приятели, младежи от града, за да стигнем до най-удачното решение, как да процедираме, да направим няколко площадки в различните квартали или да направим една достатъчно голяма, удобна за всички, лесно достъпна и добре окомплектована, както споменах по-рано. Това решение взехме, правихме един вид обществено осъждане от младежкия слой на обществото, след което получихме пълна подкрепа от общината. Тези уреди се изработват от младежи ГЕРБ, нали, ние сме си ги изработили собственоръчно. Благодарим на политическа партия ГЕРБ за подкрепата и за финансирането, за материалите, които са ни нужни, за да ги изработим. След което общината ни дари мястото или по-скоро определи точно къде ще бъде мястото. Ние не го бяхме локализирали, нали, конкретно, но общината ни насочи къде ще бъде най-удобно и за нея, и за нас. След което около 2 месеца младежи ГЕРБ работихме колкото можем, в смисъл по силите ни, каквото позволяваше. Изработихме уредите, сега стартирахме монтажа. Радваме се на голяма подкрепа от младежите в Казанлък. Събрахме се на първия етап на монтажа, бяхме над 40 човека, което е показателно за това, че има интерес към тази площадка и към тези уреди. Общо взето, това е относно досегашния ни труд. Какво предстои всъщност? Какво предстои сега? Не е довършена още площадката? Не е довършена още. Предстои още около 2 дни работа. Трябва да подготвим терена за полагане на бетонова настилка. Точно по крайорите ще бъде пясъчници, за да бъде безопасно за младежите, които тренират, ако случайно стане инцидент, да бъде обезопасено под уредите. Ще се полага и настилка на алеята за тичане, ще се монтират камери, ще се монтира осветление, но смелите ни очаквания са за 2 дни всичко да е завършено, след което започва организацията на мащабно национално състезание по стрит фитнес. И така смятаме да завършим проекта и официалното откриване също ще бъде с национално състезание. Нещо повече за това състезание, което планирате, какво ще преселява? То разбра, ще бъде първо в България такова. Ами да, колкото и аз разбрах, понеже аз не се занимавам с този спорт професионално, до сега не е правено национално състезание като такова в пълната си сила. То ще бъде в 2 класа по стандарт до 17 годишна възраст и над 17 годишна възраст. Но детайлите не мога да ги коментирам в момента, понеже не съм запознат в процес на изчистване на самите детайли сме.